Добър вечер. Утре ще е ветровито с разкъсана облачност, а температурите постепенно ще се повишават до нормалните за сезона. Денят ще започне с мъгли, особено в Северна България. Там ще е по-често облачно и от време на време ще прехвърча слаб сняг. По поречието на Дунав и по морето през целия ден ще духа умерен вятър от изток. В Южна България около обед слънцето ще се покаже. По-съществени разкъсвания на облаците се очакват в югозападните райони. Там и температурите ще са най-високи – от 4 до 7 градуса. В Дунавската равнина и Добруджа най-низките стойности ще достигат до минус 12, минус 13 градуса. По морето и в южните райони ще достигат 3-4 градуса, а в София очакваме най-много минус 1. В планините ще е сравнително топло с разкъсана облачност и до умерен южен вятър. От 1500 до 2500 метра се очакват температури около нулата. На места има преспи, които достигат до около метър. По пътеките има заледени участъци. Лавинната опасност е висока. Препоръчва се придържане към зимните маркировки. В почти всички страни от Европа има обявени кодове за опасно време. Валежите от дъжд в Западна Европа утре ще отслабнат, но силният вятър от океана ще стане причина за вълни и наводнения по цялото Атлантическо крайбрежие. Освен силен вятър, в Централна Европа и в района на Алпите се очакват снеговалежи и ниски температури, а в Южна Италия дъжд с гръмотевици. Циклонът от Средиземноморието, с който са свързани тези процеси, ще премине доста южно от нашата страна и ще ни донесе съществени валежи. Преди него ще усетим затопляне, а след него от север ще навлезе студен въздух. В неделя времето у нас ще умекне, но ще стане ветровито и предимно облачно. В Северна България и планините ще превалява слаб сняг, който няма да образува нова снежна покривка. Възможни са и поледици. В понеделник и вторник ще е студено. През първия ден времето ще е облачно, а през втория облаците ще се разкъсат и вятърът ще отслабне. Сряда преди обед ще има повече слънце, а в четвъртък почти през целия ден ще е слънчево. Тази нощ ще е облачно с ледено-студен вятър. В Северна България температурите ще паднат до под минус 10 градуса. Още за времето във вашия град може да намерите винаги на Синоптик.бг. Спокойна вечер!